На път към Великата Рилска пустиня Иван Вазов посещава самоковското село Радоил и възкликва: «Аз никъде в България не съм виждал село в по-майна местност, в по-разкошна уединеност, при приоблачни висини сред горските обятия». Точно в това възхитително чаровно кътче, потънало в зеленина и свежест, екипът на Вкусни времена ви кани днес. Не се колебайте да ни придружите, защото предстои да научим много за Радоил и традициите тук. Бъдете готови и за срещата ни с певиците от женска фолклорна група Детелина, които и ще ни попеят, и ще ни покажат серия от местни рецепти с легендарния радоилски боб. Здравейте, господин кмете! Добре дошли! Много ми е приятно! С какво радоилци се гордеят най-много? И както е известно, известен е с качествата на местния боб. Местният боб е удостоен с златен медал на един от първите панири в Пловдив в 1900 година. Издаден е сертификат от цар Фердинанд, награден е с златен медал. Тук имате една поговорка, че радоилецът е оцелял, защото боб е ял. Вярно ли е? Напълно вярно е, защото ако вкусите веднъж от нашия местен боб, трудно ще го забравите. При мен е Цветанка, която ще ни представи какво? Как се готви бобена салата. Така, започваме с салатката. Нашият боб е вече сварен и оцеден. Следва да го вкусим. Сложи сега олио малко и оцет. Солчица малко. Бъркаме. Бъркаш, да. Следва да видим как се прави бобената чорба. Баба Петрунка ще ни покаже как в Радоил правят тази... Фасул чорба. Фасул чорба. Да. Добре. Фасул. Значи ще готвим фасул чорба. Баба Петрунке, този вашия боб с какво е толкова известен и е по-различен от всички останали? Може би водата го прави. Водата? Водата. С която поливате? С която поливаме. Едната вода го поливаме от марица, другата е от сливница. Те ли? И то сливнешки фасул е викат, че е по-убав, по-благ. Значи там е тайната. Тайната е водата. А може би и климато. Не знам, нещо има. Сега разбрах защо вашия боб е така високо ценен. Направо се мажи. Мажи се в устата. След като сложим наденичките, подправките и слагаме във фурната за колко? Загрята фурна за 40 минути се сгъсти. Точно така. Така. И нашият боб вече е изпечен. Сложим един наденичко. Виж какъв е като златни парички. Нали?